Здравейте, хора! Днес ще отваряме лабубото. Имаме Харасит, лабоби фигари и 2 кока-коли лабубата. Имаме и едно маничко Харасит и това лабубо. Така че нека да отваряме. Първо ще отворим и това Харасит. Дано да ни западне яко. Вау! Фалшиво е, но е яко бял лабубо. Нека сега да отворим това лабубо кока-кола, дано да е секретното. Вау! Кое е това? Секретното! Сега слагаме тук лабубото. Има още една кока-кола. Тя няма да е секретната. Познах, не е секретната. Ето, тази е така. Ето ги. Имаме и още 3. Нека да отворим това лабубо. Дано да не съпадне синьо или секретното. Аз искам секретното. Или синьото. Не знам. Пакета, вау! Ето го вижте какъв е як пакета. Нека да го отворим. Между другото, другите всичките лабубата не бяха в пакета. Както да е. О, това е секретното! Секретното лабубо е! Ето го. Секретното лабубо. Това е маничко, не е плюшено от такова. И сега ни остава тези две. Аз искам да отворим и това лабубо. Нека да видим какво ще ни се падне. Оф, с ръка не мога, учвам да взема резец. Ето го резеца, нека да го отворим. Лети. Чакай, ние не видяхме какво може да ни съпадне. Между другото, той е като наистинско лабубо. Може да ни съпадне розово, лилаво, аз искам лилаво, кафяво, което ни съпадна в секретно. Тук няма секретно. Или зелено, или синьо, което имам при баща ми, или такова телесно. Нека да видим. Това, което искаме. Вижте какво яко! Яко е! Нека да се сложим. Ето го! Вижте какво яко, то са люлена капибара. И ни остана лабоби фигари. Нека да видим кое фигари ще ни са падне. Падна ни са синьо лабоби фигари. И знам, че за тях може да се маха лицето и могат да се чупат.
с стримове да се закача. Фалшиви са, разбира се. Вижте, трябва да е телесно, лицето ми е бяло и май е хартиено. И това е силеотворено лабубо. Ето и трябва са кафеви. Има и опашка, лабубутата нямат опашка. То само де дупи няма. Аз съм си купувал едно лабубо, то има дупи, има и човешки крака и ръце, което беше много гадно. Ето, това е нашата колекция. О, чакай, тук има едно лабубо. Вау, това е още едно хавасет. Нека да го отворим. Изглежда лесно за отваряне. Мисля, че ще и синьото. Вие вижте какво ще ми се падне. Синьото е! Което исках. И картичката е залепена и вижте има червена черта на оригиналните. Казва се Рафи. Странно име на лабубо. Така че ще има видео ново. Сигурно. И може да ни се паднат още много яки неща. Така че чао!